Студито си обновен дом и живееште в него и го изпълни своите земни блага, защото си свят сега и винаги во веки веко. Амин. Амин, амин, амин. На много я лете. Кажи кмете за мене. Абе ти кажи за кмето, не ти, не той за тебе. Кмет, как ты кажешь, чек?